Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играме What the Heck Dude. Това е една игра, симулатор, където ние сме пияници в различни ситуации и трябва да се пием. Така, героя ми изглежда много реален, като цяло физиката на играта я дават като много реална. Опа! Аре бе, не мога да го цена, пак. Come and fight me, bro! Шамар! Бой! Бой! Ох! Къв е що шут? Ритът ма! Ще умра! Фак! Бой! Ритание! Мале, кърви! Защо шамари, бе? Искам шут! Сериозно ли, брат? Сериозно ли той се съвна точно сега? Уау, значи аз снимам клип и някой сабскрайбва. Уау! Добре, време е за следващата мисия. Затвора. Опа, тук сега се бил срещу много хора, така че ще бъде по-трудно. Ама, аре, не мога повярвам, че някой съм докато правя клип, аз съм си включил алертите, естествено. Така, туф. Палка! Сега стана масов бой. Брат, тук не мога да се сплитирам. Помощ! Не! Ще ме прибият! Фак! Бийте се! Посъвета ме мен! Леле, мале, гледайте какво ста! Армия от зомбита! Фак! Леле! Играта не аз знам колко е развита, но... Фак! Аз съм дърта пияница и ме гонят да ме бият. Фак! Добре, аз как да се справя срещу такава армия? Кой? Какво? What? Добре, нещо не мога да забързаме. Аз не знам контролите на играта, БТВ. Да, то дори... А, може да се паузира така. Маус... Фак, what? Няма никакви опции. Газ! Обърках на посоката. Е, сега ме прибиха. Фак. Ох, излизам. Добре, там предизвиках малко суматоха. Оф. Какви си те смухи, бе? Няма ли как да се обърна с лака да ги шибна? Фак ит. Кажете ми сега как да се... Ще се бия. Ще ги бия. Масово умеле. Няма да се предам. Ох, чайте, че ме прибих. Газ! Помощ! Гледа, аз почти умрях. Добре, бе. Тази игра не е възможна. Умряха няколко човека. То се на плюмчица. Аз имам ли някакъв реген? Нещо не мога да изям тука от земята. Кръв. Добре, те се удрят взаимно, като се опитват да удрят мен. Което е яко. Сванат си малко. Това как го изтърбуши. Ама някой се... не! Стига си ме прегръщал. Опа! Тос как падна. Така. Чай, трябва да ги измамя. А така. Трябва да правя резки кръпчета. Защо се оригвате, бе? А така. Така се бият взаимно. Ужас! Добре, повечето останаха на малко, но трябва да ги доизмамя. Ето така! Ето така! Получава ми се! Значи целта ни е да се въртим в кръг. Аз трябва няма да съм убил почти никой той рунта, ама... Какво да правя? Добре, тука май убих един. Какво правите, пичове? Ей! Това се прави насаме. Време за карате! Чай, това е моята кръв! Леле, мале, много малко съм! Ай, деденце! Той се е бъгнал.
Чайте. Така. И то сумля. А така, би го! Би го! Не го оцели, фак. Така, обръщаме. Удри са! Удри, шефе! Браво! Явно са ми помощници тука. Дай! Бум! Аз са ти! О! Пак. Какво става, бе? Ау! Тия си набиха шутовете едновременно. А, защо? Wasted! Какво? Не! Убиха ме! Ау, да! Успявам! Умирей! Ау, yeah! Така! Минахме Broken Car, минахме призана, следва за Neighborhood, нататък имаме още, така че ще има и за следващи клипове, пичове. Тадам, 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 навън е зима и сме по тениски. И трябва да си премажем съседите. Бангера! Така, сега. Тук дали са повече? Ооо! Тъй като гирам кравите са много повече, само така. Не се оригайте, бе! На публично сте! Ама някой се хили много яко. Але! Трябва викнем полиция! Така. Ритане, тука карате, кикове, всичко можеш да видим. Аз гледам повече да се въртя, за да може да не ме изпомпат, защото аз сигурно съм на един-два удара живот така. Токато ми скочат 1000 човека. Тая армия просто, гледайте какво става. А, фак, пропуснах! Можех тук да изям много ритници. Целта ми е така, минавам покрай тях, те удрят и удрят себе си, съответно техните си. И мен не ме докосват. Ето гледца, дуф-дуф-дуф-дуф-дуф. Опа, опа! Иначе и аз мога на ритъм! Ама те отвръщат. Ама те отвръщат. Ей, там се сбиха някаква отделна си групичка. О, шефе! Оп, рез... А така, а фак. Въртим, въртим, горе-долу. Има ли жертви, бе? Не, за сега още никой не е умрял. Баси, здравите животни. Айде, умирите вече. Не ви ли писат да живеете? Всеки момент трябва да паднат. Лека по лека ще започнат. Те, виждате, има някой на доста малко вече. Опа, ето я! Първата жертва! Скоро ще има още. Опа, ето още една. Този вече е на крачка да хвърли боба. И вижте го на колко е малко и се бие се още. Добре. Тупс, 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 тупс. Сега с малко язви почвам. Те с дето ме гонят са... Айде, то сумря. Фак, ритнах ли го? Не го ли ритнах? Не знам, ама... Опа! Леле, и шамарчи тук, шамарчи там. Проблем е, че не мога да се обърна директно. Какво? Как пропуснах, бе? Това не е вярно. Фак. Каз... Нещо... Не, защо не мога да скачам? Това не ми е ясно. О, о! Ей, сега е време и аз да се намеся, фак! Добре, тука се бъгнах му от трупове. Абей! Ей, шиш кебаб! Айде! Така. Ох, отзад! Фак. А, what the fuck? То спич го бъгнахме. Fuck you! Не! Брат, трябва да живееш! Трябва да си довърша нивото, а така. Моля сега да ти изпомпам. Не? What? А! На!
Оу, да! Поредната победа. Ей, пичове, до тук мисля да приключвам с тази игра. Надявам се да ви харесала. Ако е така, искате да довърша и останалите нива, както виждате, има адски много, които са локнати, също не са много, но може да ги направим в следващия епизод. Така че, ако искате да гледате още един епизод на тази игра, харесайте този клип, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте линкове към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бай-бай!